Преди да започнете работа с платформата, е необходимо да инсталирате приложението за съответните устройства на Google Play или App Store, откъдето може да свалите апликацията EOLogin. След това вече в самата платформа, в страницата за влизане, въвеждате потребителското име и паролата, която към момента вие ползвате. Не забравяйте долу да отметнете опцията Password. Когато сте вече в екрана, в горния десен ъгъл се намира вашето име и тук е бутона, от който правите настройките. Избирате го и след това посочвате опцията My Account. Тук са основните настройки, от които трябва да изберете Manage My Mobile Device, за да въведете телефонния номер, на който е инсталирано приложението. Избирате Add a Mobile Device. Въвеждате името на устройството, каквото вие изберете, но желателно е да бъде на латиница. Въвеждате 4-цифрен код и посочвате бутона Submit. На екрана се зарежда QR код за сканиране. След това започваме работа с телефона. Тук, след като сме отворили приложението, избираме бутона Initialize, за да може да въведем данните чрез QR кода, който се е появил на екрана. Посочваме Continue от най-долната част. Автоматично се отваря камерата с поле за сканиране на QR кода. Взимаме телефона и сканираме от екрана QR кода. Когато направим това сканиране, автоматично се отварят 4 кутийки за въвеждане на кода, който въведохме преди това в платформата. След като сме въвели успешно кода, на екрана вече ще се появи, че имате вече въведено устройство. Тук с избор на мобилното устройство избирате Continue, за да продължите и екранът вече ви е променен, като съответно имате две нови активни опции Scan QR Code и Settings. На екрана на компютъра ще направим влизане с новата опция. За целта от Password, след като сте излязли преди това, избирате най-лесният начин е EOLogin Mobile App PIN код. Това е първата опция. Избирате бутона Sign In. Появява се съобщение, а на екрана на мобилното ви приложение, когато изберете Sign In, ще се появи ето този текст. Тук трябва да посочите само бутона Continue, за да може да бъдете допуснати до платформата без въвеждане на какъвто и да е бил код. Вече сте успешно въведени в платформата с новото приложение. На екрана на вашия мобилен телефон избирате бутона Continue и той ви връща към началният екран.